Добър ден, сте мисля. Аз съм прогеймер или се викам по-реално Лазем. В играта съм подпишен прогеймер. Значи, ова е кратко изследване, кое ще ви кажем що ще снимам. Ще снимам Minecraft, Stranded Deep, ще снимаме GTA 4 или The Walking Dead. Значи The Walking Dead е много добра игра, koja е излезена бързо. Имате филм, той е най-добрият филм, най-добрият хорор филм, то съм го гледал. Значи, се надам дека ще бъде добър, но 18 гига, иначе може да спущате на Мунда, че оставам линк в дескрипция. Minecraft, Stranded Deep или The Walking Dead или GTA 4. Counter-Strike 1.6, значи имам и aimbot и ВХ, всяката ще ви ги давам. Значи само вие пишете да играм с чит или без чит, мислям без чит, али пишете, значи после това видео, после това клип, очакувайте нов клип. И това е то. Поздрав!